И здравейте, дами и господа, това сме ние Катак с БГ и Готиния. И сега снимаме клип на Майнкрафт. Кой епизод стана вече? Абе, стига си ме удрал, бе! Трети епизод. А не бе, втори. Трети, бе. Втори, нали го они... да. Трети, бе. Да, трети. Извинете, просто се бъркам, защото нали... Да. По части. Да я убия ли овцата? За какво ни? Да, за картинка. И вече. И за левел. Кой левел си? На трети. И половина. Аз съм в началото на трети. Бой, овца, бой. Умри. Умриеш. В края на епизода... Чакайте. Мухни ме! В края на миналия епизод... Чакай ме, мукни малко, моля се! В края на миналия епизод си направихме легла. Направихме си стайчка. Ей! Много съм тук. Какво направи? Една паежина линия установа. Еба. А книгите за какво служат? Ами като... Не, чакай. Ако знае в коментарите, моля да напише. Аз го знам, бе. Кажи. Като си енчантнаме това... Книгите? Да. И имаме у нея масите. Сещаш ли се айрона? Сещаш ли се? Айрон масите, бе. Да. Знаеш какво? Чакай, ще ти ги покажа. Един айрон на лев чест. Да. Ти на две сърца ли си? Да, бе, се скочих. Хапни си малко. Не, бе. Един айрон. Книгите не са в тебе. Знам. Виж, това ще ги направим. Да, я. Слагаш книгите. Слагаш книгата и мога така да си енчантнеш. Ама трябва да имаш и енчантнеш. Тебе за енчантнеш книгата. Добре, ама значи за нищо не служи. Да, и ако ти е нова, може да си енчантнеш директно от место си хабиш това... Как се казваше? Лапис. Нали? Офева тук ти да такош, риба че е. Това е, че знаеш какво е лесно. То не ще. Какво не ще ти клъвне, защото му бързаш. Да взема ли захарната тръстика? Тя е само една. Вземи тая най-отгоре. Така. А другите нека си растат, аз така правя. Дай ми, ела да ми дадеш въдицата, бе. Сега. Ти на тебе май още ти се калве. Мали. Още ли се калви, бе? Дай. Чакай, аз качвам горе, бе. Не, бе, човек, виж, че въжет ти е у захарната тръстика. Човек, дай ми въдицата. Абе, тук дали ще си намеря янкирката. Тя вече изчезнала. Събота какво ще правим? Аре, ела нагоре. Снимаме. Да знаете, че време... Чакай, бе, не под водата, бе! Нама ли го това, че ще използи гасите? Никол, намали го, бе! Извинете, че викам, ама сестра ми е... Както вече знаете, тя каза Никола, ако сте гледали първи епизод. Надяваме се да сте го гледали. Ако не сте истински фенове. Майтап се. Майтапиме се, бе. Всеки с голямо сърце е добре дошъл. Ако иска, може да се абонира. Може да направим игра. Който ни покаже... Може да направим giveaway. Чакай. Който ни покаже който качи някакъв клип на Майнкрафт, може да... изпуснах рибата. Да, може да го викнем на нашия адрес, да му свалиме Майнкрафт и да играме заедно. Как ще му свалиме Майнкрафт, като той вече ще я има? Да. Така. Искам някой да... Не искам някакви читери, защото аз знам кога са читерите. Само да кажа. Знак не е читер. Мога да вярвам на знак. Искам да ви... Бусай. Не. Бегай! Какво да бегам? Бати гън това. Какво бе? Абе, ние тук не слизаме като скачваме скалата. Имаме кожа. За какво? Няма да дадеш ли? Аз си иска бих вече. За какво? Книги?
кожа. Да, бе, за какво? Защо не се направихме броня? Те бяха само две. Е, Точно за две книги. аз имам една кожа. Чакай, Аре да лягаме. аре се бием. Абе, няма се биеме, аре лягаме. А левел? Ако намерим лапис? Ще намериш ти два лаписа. Аре да си направим мина. Абе, и после ще си правим мина, аре. Лед. На сутринта. Утре си направим мина. Това че без да искам става. Що си не знаме? Абе, без да искам, бе. Аре, виеме какво става. Абе, в четвърти епизод ще правим мина са... Какво? Четвърти епизод. Дай сега да направим, бе. И защо ми се занимава, не ми се копа нещо. Ако намери нещо хубаво. Какво ще намериш? Кокошка. Кокошки има навсекъде. Мои... Не, бе, викам, че има кокошка тук, бе. Аз знам, бе, чек. Аз си видях. Яйце, Аре, бе, зомбияци! яйце. Имаме яйце. Аз познах ли ги? Не познах съм ги зомбияците. Познава ли си ги зомбита, Да, бе. громбитата, познали? Не, бе. Ендерман! Ендерман! Би го, бе. Да, бе, да го бия, ела с мене тога. Идвам, чакай. Не го би още. Ела скъде в края, че има такова скелет. Ела. На 3, 2, 1, атака! Чакай! Почваме ли? Да. Да, ти ли почвай, бе? Как? Абе, ти ако така ми се ти... Бързо, би го! Би го, чек! Уби ме. Аз го убих, бе. Не, бе, говедо! И там пък има зомби. Ти го биеш на едно сърце съм. Аз съм пълен. Добре, че те спасих. Нали? Они скелеца ще ме видиш, ама тресне. То по водата ли ще мреш, бе? Не, бе, не го убирай. Убирай, ще да кажа. Не го убирай. Абе, ти какво си се насочил към мене? Дъртофен. Скелета ще хода. Видяме, почваме, къртива! Не, бегам. Бегай. Че да видим, той един му пак липи. Убили зомбите. Не. Колкото да ми се напълни малко живота. Колко си? Ето сега съм добре. Имам храна. Какво има? Айде да убием скелета. Искам да видя тази мина. Мина ли имало, бе? Нищо. Няма нищо, не. Бокух за 2 лева. Бегай, че я заравям. Чекай, ма. Ще умрем. Аре, довиждане. Я. Закопах. Не струва. А скелет къде отиде, бе? Нали махна зомбите той, че на едно сърце на едва живее. Аре, сега ги пускай. Къде? Познал съм ги. Ама те... Ела на там да изследваме, може да има нещо. Бе, има, гледай. Ела тук има мина. Не знам дали съм... Не, това не е мина. Или пък е... И тук. Не е мина. Да, прекрасната мина, бе. 1000 пъти съм я изследвал тази мина. И се... Уай! Абе, човек, аз слизам по асансьора. Водата е като асансьор. Знам. Ти събра ли риби? Какво съм събрал? Риби, бе. Абе, Нали беше хванал риба? бе, че това като го метнеш още ти си изхъбява в ръцете. Пак тъпото. Я ме погледни, бе. Ей. Бе, манито... Погледни, бе. Погледни, бе. Да, бе, Мен видяхте, те бе. запита. Мале и само как си ми да те убия, бата, и... Що, бе? Ще приличаш на зомби. На зомби с каска и с меч. Ако намерим зомби с това... С каска е за теб. Да. Малко енчантната е за тебе пък. Ако намерим... Не, бе, не хой да плачеш рибата, бе. Знам, бе. То като хванем риба. Чай, че иска един приятел да ми звъне. Ай са. Няма да пускам пауза. Овца влезнала в пещерата. Аре, бе. Аре, мотни, бе. Чай, че ми бъгна телефона. Fuck you. Fuck you! Fuck you. Да.
Аз ще направя малко картини. Ще направиш. Направи на правя 2 картини над моето легло. Това не е само на Над моето и над твоето. Не, грозни са, чак, грозни. YouTube, Христо. Абе, кой е това Христо, бе? Кой бе? Бе, нека в Христо тук ми се абонирал. О, супер. Още един безполезен коментар. Аз то. Митъп се не е безполезен. Абонирайте се за мен. Иначе ще ви убия. Искам, аз малко ще лев. А за какво ще лещеш са, бе? Още ли снимаме? Да, бе, снима. Ето ти, снимаш ли? Да, бе, снимам. Серия си в устата в момента. Събери малко дърво. Клипа може да е над 15 минути. Не, бе, 10 минути. Аз ще се побия, ако има също. Мерси. Ендърмен бяхме убили, дами и господа, виждате. Ами да, те са... И аз го спасих. Онзи бях на пълен живот и се жертва. И... го нападна, бате, без да дам... Това. Аз взимам храна от мене и ще се бия. Добре, ходи. Аз лепвам. Аре, бе, човек, стига си лефтвал. Не съм лепвал. Добре, ходи се би там да събирай храна. Там няма с какво да се биеш. Ходи събирай храна, бе, гладни сме. Имаме моркова. Аре, бе, Аз ще посада моркова. Чикно това морков. Ще го пъхнем на... Ти пъхна и моркова, бате. Абе, ще пъхна моркова. Имаш ли такова мотика? Не имам две. Отиди и посей нещо, де. На там се нямам никаква мотика. Направих. Аз имам дърво у мене. Аре, бе. What's your name? Та дам баба ти. Абе, Чай, бе, не си знам името. What's your name? Ма не го знам, бе. Този въпрос е много труден. Казах ти what's your name? Ами не го знам този въпрос, бе. Нима тормозете. Колко си прост. Има ли смисъл? О, не. На проса, как казваш, мислиш няколко часа. Ти видя ли? Какво бе? Закрих леглата. Как? Закрих ги. Мога да минеш през картината, ако искаш. Мини през картината, няма махай. Няма махай. Няма махай картината. Вау, тайна. Вътре? За какво? Ето. Ами вътре картина. Това не За какво не, бе? Това не е ли една картина? Не, на две са. Що, бе? Не съм взел леглото. Ето. Чакай. Ще разширяваме малко ми се вижда. Аре правим... Не, чакай, не, бе. 13 минути вече. Чакай още малко. Ще имаме време добре. Ти си Я- ме върни кирка. Дай. Ще я върна. Дай ми леглото. Щупи го. Не, бе, не го чупи, бе. Щупи си. Щупи го и си. Ето, вземеш. готово. Трябва по-голяма, бе. Бати ми Абе, така ти става. Бати ми Ела тук да събираме да си тръгваме. Какво да събираме? Ела тук до мене. Това е края на епизода. Аз зомбито с каската. И това да ми... Ела на тук, бе. Обърни се към мене. Чакай. Дигни малко. Да, бе. Ела малко към мен. И това е моят гаф. Не, бе, не ме бе. И това беше от нас. И довиждане. Откъдах БГ и готини. Харесайте, абонирайте и това.